Емулсии, това е термин от химията, означава смесване на взаимно несмесващи се вещества. Една кана с вода, в нея сложихме една ванилова шушулка. Нали знаем какво ползваме от ваниловата шушулка? Ползваме само семенцата вътре. Вода. Разтопяваме на 45 градуса шоколада. Температурата на водата в момента е 23 градуса. Тя също трябва да стане 35 градуса. 35 градуса защо? Защото, спомните ли си? 35 градуса тече. 25 градуса твърдо. Защото, когато сме на 35 градуса, се предполага, че трябва да се получи една хомогенна смес, една емулсия, за да се съберат тези два продукта. Ванилия, кафе. Ето според вас дали ще и температура след 24,7. Не се променя. Значи трябва да, сега като стане готов шоколада, ще забележите, че шоколада няма да го... При него няма нужда от прекристализация. Как може да направим емулсията богата смес? Захарен сироп. Варите си, къдите захарен сироп или вода с ванилия, кипват, оставяте ги, изтиват, не ги покупвате веднага, за да не се получава конденс на непреварени капки да как падат вътре и получаваме необходимите Супер! И сега стискайте палци. Имаме шоколад и вода. Вижте какво се случва с шоколад. Става парцали. Катастрофа. Обаче аз се осланям на температурата 34 градуса. Според мен това нещо има нужда от още вода. Освен, че направих голяма изолия, все още е катастрофа. Това не е лошо. Не се е проблем, ще го получим. Не си добре. Сложим още вода. Има ли някакво обяснение? Маслото изплува. Обаче, останайки се на температурата, която продължава да е, виждаме как се хомогенизира. Какво се случи с нашия шоколад? Казвате ми го добре. Виждате ли какъв блясък, колко е слънчев, какъв в момента един прекрасен ванилов шоколад, обикновено от 70% тещо съдържание на 100% шоколадно съдържание. Как може това да сме да стане пупка, разберете ли? Блендер.